Hello. Здравейте хора, беше в Gangsta Shit малко по-различно видео. Според вас къде съм бе? Къде е много ясно, че е на село. Сега в днешното видео ще снимам как отивам до магазина. Не знам това как ви се състои от... Видеото ще се казва отивам до магазина, т.е. не. Чакайте хора да измисля как ще се казва клипа. Отивам до магазина. Не. Хора, не му измисля едно име на видео, бе, не му измисля. Такова кажете го. Как се казва, не му измисля едно име на един клип. Как не ма срам. Сега хора, малко навънка да излезна, да се поразхода и като за последно харчиме левовете, защото вече сме с Евровизията, Еврозоната. Имам хора 3,50 лева. Сега ще с тях си купа един сок, една напитка. Има вкус като на енергийна напитка. Демек, все едно пиеш хел, ама само че той самия сок, кажи го, самия сок е... Значи са хора, има един сок ети с вкус на енергийна, демек се едно енергийна напитка. А това самия вкус е такъв, иначе сока не е енергийна напитка. И тук ще ви поставя една снимка да видите самата снимка. И така, сега хора, последно харчене с лева. Ама чакайте малко бе. Аз ако си купа с тия левове сок 3,50, ако си купа сок с тия 3,50, те ще ми върнат ресто. Само че няма да е в лева. Чакайте. Хора, не мога да симилирам бе, много съм тъп. Чакайте малко сега хора. Че големо умен и е смота, не мога да симилира една дума. Значи не мога една дума като хората. Така, вижте сега хора. Тук в Телиш има един магазин. Като отидете там от центъра, продължавате само надолу. И ще видите, че има едно магазинче там с една врата. И така. Там хора има един сок, който е много хубав. Той е вкус, има вкус на енергийна. На все едно хел пиеш. А то също вкусът е такъв на енергийна напитка. Иначе сока не е енергийна напитка. Много си е хубаво да ви кажа. Така че сока не струва 3,50 или 4,50, а струва поне 2 лева и няколко или 1 лев и няколко. Така че последно харчене с тези пари 3,50, ама само че не знам, приятели, как ще си купа сока, защото аз добре ще го купа сока. Ама не знам дали ще му приемат лева. Щом баба ми каза, че до 31 само ще... Хора, това е много гадно, когато не мога да си кажа една дума, бе. Абе, ще... Така искам да хвана, да напсувам хубаво устата ми, ама ще ми стрят клипа и YouTube са... шашове. Така че хора, значи пава и казвам, като ако сте ходили на моето село, там е центъра някъде. И като продължите надолу, има едно магазинче, не Копа, къде го казват, Копле, Нопле, Напле, Мапле, не знам как го наричат. Там, срещу него, като обърнете леко наляво или беше надясно, има едно магазинче. И там има един сок, хора. И не знам дали ще ми приемат хора ето тези пари. 3,50. Защото ако не ги приемат, значи ще хора, сега ако дам парите, те ще приемат парите 3,50. Демек 3,50 лева ще ги приемат. Ама не знам точно как ще ми върнат в рестото, как ще бъде в евро или в лева. Сега хора, като отидеме, ще ви покажа. Ама няма да снимам вътре в магазина, а след като излезна, ще ви снимам. Значи хора, сега съм вече до центъра, като стигна долу до магазина, ще спра там камерата, т.е. телефона да снима. И след това като излезна ще ви покажа рестото какво е. Или лев, или евро. Ако искате още такива клипчета, лайк, subscribe, абонирайте се за канала, лайкни това видео и пиши коментари какво да бъде следващото видео. Хора, и пак да ви кажа, че Гошто е тъп.
честита нова година, т.е. за много години. Аз се забравя да ви кажа. Сте ми живи, да сте здрави и каквото искате това да ви се сбъдне и така. Скоро очаквайте супер интересни клипове, гейминг клипове, реакции, влогове и както викат рапърите и геймърите. 2026 година почваме якото. Е така. И аз сега също го казвам. Почвам якото. Добре хора, няма нужда какво да хода чак. Няма нужда правите ли чак до долния магазин, ето този магазин тук да. Сега хора, спирам клипа. После като излезна ще ви покажа какво е рестото. Айде, след малко продължаваме пак. Чакайте, приятели, още нещо да ви кажа. Ако искате да качам супер яки, интересни и много забавни клипчета в село, напишете коментари, а сега спирам камерата и когато излезна ще ви покажа рестото. Айде! Приятели, за съжаление нямаше готов сок, който аз потърсих. Пък този сок струва 1 лев, 1 левче точно. И рестото и парите пак си ми останаха същите. Чакайте, сега ще ви покажа. Това е 50. Пак си останаха същите. Надявам се да ви харесва това видео. От мен е чао и скоро очаквайте много интересни видеа. Тук в село. Айде! И хора, искам да напишете в коментарите какви клипове искате да направя в село. Каквито... Значи ли са хора? Искам да напишете какви клипове искате в село. Ще бъдат забавни и интересни. И на който му събере най-много лайкови коментара, получава клипа веднага. Така че от мен е чао и напишете в коментарите какво видео искате в село. Айде, чао! И лайквайте това видео и в коментарите пишете. Чао, виждаме се в следващото селско видео.